за Локомотив Пловдив. Бързо и изпълнено статичното положение. Центриране в наказателното поле. Не успя да стреля Мартин Паскалев. Мартин Паскалев, който вече се превърна в неразривна част от халфовата линия. О, този стрел преминава над вратата и отново Мартин Паскал. Хидаят Ханкич, простете. С благодарност изгледа как топката прелетя над вратата му и не се наложи. За един от гол майсторите днес, Матеос, автора на последното попадение. Паскалев с много интересно подаване за Джовани. Топка в наказателното поле за Джовани. Много трудна позиция и все пак Бабакар Дион прави резултата 4-1. Дали това бе подаване от Джовани? По-скоро не, по-скоро опита да завършва сам, но така или иначе Бабакар Дион в 80-та минута. Не съм сигурен дали Мартин Паскалев търсеше точно този тип подаване. По-скоро искаше да прати топката високо над Красимир Милошев, така или иначе. Доста спорен пас. Кондраков успява да открадне и да комбинира с Тютюков. Нарушение срещу Борис Тютюков. Мартин Паскалев също получава жълт картон. Втори футболист на Локомотив. Няма как да бъде използван. Нов изстрел в очертанията на вратата. Отново Ковальов на място. А именно 16 в 7 мача. Или средно по над 2 гола. До този момент допускаше Берое в своите гостувания. Изключително сериозно населено е наказателното поле на Александър Любенов. Подаването на Евандро. Получи се разбъркване. Претенции за игра с ръка. Най-сериозни от... Можете ли да познаете резултата от последната победа на Пирин срещу Локомотив Пловдив? Не е особено логична като стойност. Тасев, добре за Уго Комано. Неговия пропуск при 0 на 0 ще се окаже твърде скъп като стойност. Джовани. Медвед и Станислав Костов в игра за Пирин. Ще отиде ли Ого Комано на фланга, за да бъде Станислав Костов на върха на атаката. Извежда Ого Комано. Емен Суда очаква пас. Той не стига до Емен Суда. А дали това не е добре за Пирин? Емен Суда. Ами да, той изглежда зад топката, така че ако този пас беше малко по-напред, за да избегне шпагата на Ефе Али, Пирин можеше да открие резултата, всъщност шпагата е на...